бе Частани, той бе гордостани, борец за светъл подвиг вдъхновен. Роди се той сред бедност и неволя, и сред неволя мина своя ден. Един бедняк ли думите му сгряха, една душа ли той не утеши? Той носеше на бедните утеха и плам на безнадежните души. И в твоя час, когато той е там, където скръп и вопли не достигат, аз виждам му духа с укорням, към сини небеса да се издига. И нека днес, под неговото име, да бъдем верни ни и клетва да дадем, че неговият кървав друм ще продължиме и делото на света о край ще изведем. Следва изпълнение на детска вокална група Маоселски бисери, село Маосело, община Бълвдол.